Аз и моят оператор тръгваме из България с една цел. За 7 дни да ловим 15 вида различни риби. Добре дошли в голямото замятане – България! Всяко място на риби, приятел. Какви точки, фал краска, аквари. Ето ни, здравейте! Ако сте нови в канала, в момента вече 3 дена преследваме така различните видове риби в България и мога да се похваля, че за 2 дена хванахме 10 различни вида риба. Продължаваме смело напред, тъй като само на палатка нямаше как да продължиме. Дойдохме тук на вилата на Георги, малко в цивилизацията, поизкъпахме се, поуправихме се, нали, нормалните човешки нужди. Въпросът е, че сега сме се запътили, вече се е около обяд, ще идеме тук до Костенец, има един частен гьол. И защо ще посетиме частен гьол? По принцип това е малко не по правилата, но ще си позволя такъв компромис, защото още от началото казахме, че ако хванем над 10 риби от един вид, ще имаме такъв бонус да отидем на частен водоем. Със сигурност направихме над 10 пастърви, пък и костурите бяха над 10, така че в момента ще идем на един частен водоем, ще разберете кой е след малко. И главната ни цел мисля да бъде шаран и евентуално някоя каракуда, защото още не сме хващали нито шаран, нито каракуда. Ако има и пастърви и евентуално успеем да хванем американска пастърва, това просто ще е черешката на тортата. Нека сега да идем до риболния магазин, да вземем стръв, захранки и после направо към водоем. Оставете по един лайк, наистина това ще е огромна подкрепа за мене, защото влагаме страшно много усилия в тези епизоди и по този начин алгоритъма ни бута нагоре и успяваме да достигнем нашата цел. Много клиширано, но наистина това е истината. Това е ситуацията и това е вашата подкрепа към нас. Гимбал е тука, нали? Всичко е наред. Да, къде е чантата с техниката? Аре, че стана! Ама тръгвай да... 4 часа. Тръгвай! Взехме захранка, царевица, догоре сме пълни с каквото трябва. Ето тук е магазина, чайте ви го покажа в град Костенец. Много готино момче, много ни помогна, прати ни на един гьол, надявам се да имаме успех там. Ако сте в Костенец и се нуждаете от нещо, добре зареден е магазина. Но ако имате нужда от наистина хубави качествени такъми и желание да ни подкрепите, може да видите и нашия сайт, за който ще оставя линк в описанието, както ще ви излезе една препратка тук. Отиваме към гьола, подготвяме въдиците и започваме с риболова. Намерихме си страшно гьолче, лека по лека към колата. Платихме таксата, която е 25 лева за 3 поръчки, обаче гьола мисля, че има доста риба и съм силно обнадежден, че ще фанеме видовете, които ни трябват, а дори може и някой сон да изложа. Нека отидем към VIP местата, където успяхме да се уредим. Стая ми изглежда идеална. Не изглежда идеална. С двата стола отпред. Тя е направена за нас тази беседка. Чай само, ще слезе да фрува много кой на другите. Топ мастанци си намериха. Въпросът е, че гьола е поддържан. Тревата е окосена, надявам се, че пускат риба покрай брега, се вижда бая дребна риба, което означава едно, че ще си направим кефа със сигурност. Другия въпрос е, че нали шаран разбрах, че има. Надявам се да хванем. Ето като даже виж имаме дравчета, ще спрем колата на сянка. Топ! Някакви хора вкарват с такова сладка захранка. Ние нямаме нужда от такива работи, ние сме първобитни риболовци и се оправяме както можем. Нека да се впуснем и в днешно приключение с пълна газ.
момента правя по-тежката въдица на фидър хранилка, която ми седи още от язовир Искър от първия епизод. Ако не сте го изгледали, ето тук отгоре ще ви излезе препратка. Като сега вързах една кука, сега ще ви покажа каква е тя, защото е по-специална. Ето я куката, тя е с косъм. И ще успеем да монтираме, аз имам разни протеинови топчета, ще видим дали на топчетата ще даде успех или по-скоро само на царевица. Това ще го решим в последствие. Първата кръчка ни е готова. Сега ще направим втората, тя ще е направена пружина за малко по-дребни риби. Или всъщност каквото дойде, нали, защото все пак има изненади. Но ако ще удря шаран, сигурно ще е на тази по-голямата. Имам инструменти за пробиване на протеинови топчета, на царевички, имам стопери, с които да ги застопорим на косъма на куката. Така че действаме с пълна сила. Ето. Имаме протеиновите топчета. Те са с някакъв вкус на ягода. И в момента ще се опитам да има и един дип. Дипът е с, мисля, че с шоколад. Просто наистина примамка, която шарана надали ще устои. Ето сега протеиновото топче го пъхваме по този начин към куката. И сега ще сложим и стопера. Ето го. Така изглежда. Нашето топченце. Сега ще го потопим и в дипа, малко ще го накиснем. Аз съм си стар шаранджия, вие ме подценявате тук. От едно време ходим по шарани. Още от мъничък, напред-назад. И така бих казал, че имам представа какво става. Не съвсем. Ето го, масното протеиново топче. Нека да изигра шаран. Сега ги почваме, просто оставим още 15 минути живот. След това влизат нашите примамки в водата. Охо, охо, тук са рибите. Клипсирахме си определена дължина, на която ще премятаме и ще захранваме през определен период от време. Като, както и на язовир Искър, тази въдица е с по-къста дистанция, докато другата ще метнем по-далече. Замятаме. Ето го и фидъра е готов с протеиновото топченце. Време е да го заметаме и него. И него съм го клипсирал така на определена дължина, която съм сметнал за добре. Затягаме си, разбира се, аванса. И целта е да се прицелиме в нещо отсреща. Примерно беседката, която е точно срещу мен. Супер. Сега ще обереме и луфта с звънчето и смятам, че сме в играта. Сега ще направи голя телескоп и остава само да чакаме някой шаран да ни удари. В момента часа е 4:40. Ето тук си позиционирахме въдиците. Тук има едно заливче, което е много интересно.
тази пружина я метнах по-в залива. Така де. А фидъра някъде е ето в този район. Надявам се да сме оцели подходящо място. Ще презамятаме въдиците. Като сега е 4.40, мисля около 5.30 да ги презаметна отново, да видим дали до тогава ще имаме успех. Нека да пробваме и на голя телескоп да видим дали ще успеем да ловим каракуда. Разбрахме, че има и амур, което наистина тук ако успеем да дръпнем с още 2-3-4 вида риба, просто ще е наистина идеалното продължение на нашите серии. Ето я хондичката, който го и гуги там. Оправяме голя телескоп и ги почваме по-древните рибки. Айде сме! Не дъното, но носи такова пръчката. Това значи случи се, what the fuck? Що? Дъното? Не е някакво дъното. Дъното? Веднага хупнахме, просто тъмън да я фана и... Дъното? Да, то просто каза сплеш за 0,1 секунда. И закачи баш там. Ти как ужа да я метнеш тук в перспективното място? Ма не, защото то... Чай брат, сега ще видим. Не е ясно още какво е ставало. Много зле. Явно има наистина сериозни риби. Почвам на голя телескоп, лека по лека. Имам разни калванета, сега ще видим на каква рибка са. На бялото червиче. Проблема е, че вече сме без една въдица. Буквално дори не успяхме да го снимаме. Втората въдичка, по-малката на второто колче, която заредих на пружина. Супер, супер рязък крън. Цялата въдица се сгъна. То дори просто залепи звънеца. Нямаше никакво време за реакция. А ние бяхме близо до въдицата, имам правит 2 метра. И засилихме се към въдицата и точно преди да я фанеме, той директно си я отмъкна в водоема. Просто наистина нещо страшно. Вече сме без една въдица, малко ми е гадно, малко ми е тъжно. Въпросът е, че някакво се направи. Пробвах се спининга евентуално да я измъкна. По дъното, обаче тя въдицата потъна. Явно рибата беше наистина голяма, защото много як отпор. Просто изведнъж я отмъкна. И нямаме вече въдица. Ще трябва да се прибера до къщата, взема едната штукарска, ще я направя на дъна. И ще видим. Аз така или иначе забравихме доста работи, примерно храна. Ние изобщо не знаехме къде отиваме. И в последствие го намерихме този гео, така че ще остава Георги, ще му остава тук едната по-тежката дъна, която съм заредил с надеждата нещо да удари. Надявам се той да се справи. Аз след малко ще отида да напазарувам разни работи за ядене, да взема другата въдица и после ще се видим. Но определено не ми е хич приятно, че загубихме една въдица. Жертвата вече е още по-голяма. Но продължаваме напред. Ето даже ми кълве сега. Много, много явно дребна риба, не знам, че потапя ми плувката. Червено перка. Ето и червено перката. В интерес на истината, това, което хванахме на искъра, беше бабушка. Така че червено перката ще боря за нов вид, защото са си два отделни вида. Малка, мирна риба, понякога кълвей на спининг, което е странно. Аз съм фащал на силикони и на блесни. Та, беше не лош размер, прилична риба. Надяваме се сега и каракуда да дойде. После един шаран, после един амур, после един сон и ще вземе реванш от този гео. Брат, ще го вземеме. Да. Като ще нагълта въдицата, поне да ни даде и сега и един голям шаран и после един голям сон. Дъно. В момента просто не знам как да опиша ситуацията. Аз съм супер изнервен, малко тъжен, ядосан. Въдицата ни замина поради причината, че не знаехме къде отиваме
подготовката ни беше много солидна и тъй като ще останем до по-късно, някъде до 9-10 вечерта, трябва да се вземе храна, трябва да мина през къщата да взема, имаме една батерия и тази батерия просто я забравихме. И в момента камерите са на супер ниска батерия. Също така няма и крем за комария, предполагам по-късно ще излезат комария, бе. Доста неща така, които просто ме накараха да взема колата, да се върна до село, за да може да събера нашите нужни нужди, така да се каже. И тръгнах, почти стигнах и се усетих, че ключът от къщата е в Георги. Айде обратно и просто, да, положението е топа. Природата е красива както винаги, слънцето пече високо горе, не е прекалено жега, но глупостта ни не приключва и ще видим докъде ще стигне. Просто останете, за да видите, нали? Айде, ето я! Аз не мога да съм по-щастлив човек. Чай сега, брат, Imagine Шарани не още вече, въпреки че не си това. Ще ето я. Легендата. Излезе обратно от градините, реши да се върне с една с хората. И Моисей даде огъня на хората. Прометей, бе. Кой? Прометей. Прометей. Моисей разцепва морето. Брат, так, няма шанс Шаран още да е там. И сега ще разберем, може още да е там. Много малко, вероятно. Брат, ако извади ме Шарана така. Брат, това ще е най-легендарното... хващане на риба. Да, това е overall. Просто най-легендарното YouTube видео. Това е overall, не е рибарско, не е нищо, брат. Искам Слави от Доклашърс да ми коментира на това видео, ако в момента извада Шарана. Ти за влънкното я хвана. Да, просто тя реши да излезе. Той, виж, той е тръгнал в тази посока и се е оплел. Той явно затова водицата тази другата така правеше. Судомията. Не, отключил съм. А може и да е скъсал. Скъсал е, да. Леко става. Няма проблеми, че е скъсал. Въпросът е, че... Си намерих, отдолу имаше хранилка, няма хранилка. Не, не, това беше легендарен момент в моята риболовна кариера и стаж. Ще ме прощаете за лошите думи, ама... Много е тежко, филм е тежък. Сега ще ги презамятаме и до вечера дано да плесне някоя пак така топалка да има екшен. Откачи се? Сериозно ли? Ще така, че би трябвало всичко да е наред. Очакваме калванетата. Още едно дребосъчено пружинката. Червено перчица. За сьомче. Ето го. И 12-я вид риба в нашата колекция. Прекрасна каракутка. Мислих си, че няма да удари каракуда, защото последните часове червеноперката така взимаше предел върху нашата стръв.
но ето че и каракутката успя се добере. Точно шамарче. Готина риба. Продължаваме напред с боговидието и взехме решение тази вечер да поостанем малко по-дълго. Аз мислех да си ходим, но май ще се остане, за да може да пробваме на дъните, евентуално шаран или някой сом. Сигурно се надявам, че до сутринта ще извадим. И аз. Шараньо. Хайде да виждам те как скакаш. Ай! И го фанах! Пичува в последните минути шаранче. Това щяхме си хвала след 5 минути. Не се прибивай за бот. Не можеш бе. Айде гуги. Аз ти казвам, че ще рана и глигава са приблизително едно и също. Ето го, ето го пичове, това е Алисон. Шаранът Алисон. Добре, аз ти направих 15. Чакай само още една. Ще го връщам ли, няма ли го ядеме? Е, добре, 15-20 лева да дам за това нещо. Прекрасна рибка, около кило и половина. Две, добре. 13 литри рива, уникален, завърших на това клипче, супер щастлив, продължавам напред и ще се видим в следващото видео.